Драги зрители, имахме удоволствието да присъствам и към една руска общност, които вече живеят отдавна в България и по случай 3 март те искаха да поздравят нашите зрители, затова нека да чуем няколко техни изказвания и концерт на една дама, която изнесе свой рецитал по случай 3 март. Приятно гледане. Ние сме бяхме на храм паметник Шипка, на върх Шипка, на празници на Русофили, Капринка. Приемаме активно участие в обществен живот Свети Влас и на община Несебър. Чувстваме се тук комфортно. И мы участвуем, и играем хорово, и поем болгарские песни, и язык учим. Понемногу, потихоньку, но учим. А со всеми общаемся, с болгарами, трудностей практически нет. Очень доброжелательный народ, очень гостеприимный. Вот, особенно, может, мы общаемся больше с нашим возрастом, чем с молодежью. Вот. Но не забравяй родный край, члена святая, самая дна и дна, наша там мила родная страна, члена святая, Болгария, самая дна и дна, наша там мила родная страна. Зло родины мимо светя, мимо долины чуть не светя, а на боляма был не бля, с песен гайдушка роден Балкан. Члена святая, самая дна и дна, наша-то мила родна страна. Члена святая, Болгария, самая дна и дна, наша-то мила родна страна. Здравейте, господин Пихлянов. Намираме в град Влас. Тук сте заедно с руската група. Какъв е поводът? Повода е, че организира празненството за 8 март и понеже в град Свети Влас е първият пенсионерски руско-български клуб. Ние от 3 години работиме съвместно и много добре те заедно празнуваме всички празници, ходиме на надпяване, има руски хор, който в Бургас пред миналата година завива първо място. И всички мероприятия празнуваме съвместно. А вътре в клуба какво правите? Как е организационният живот? В клуба ми първо рожени дни, второ имаме хор за пеене на народни песни, след това руснаците и нашите пенсионери се учат на хора, учат български, те пък наши и танци, народни танци. А как ще отпразнувате 3 марта? 3 марта го празнуваме, като се поднася цветя на паметника до училището, имаме паметник. Освен това имаме и паметник на Христо Ботя в Силевски, на тези наши родители на пристанище. Съвместно с руснаците се отпразнува този праздник. То у меня созрело желание его поздравить. И я сегодня хочу от вашего имени, от клуба русофилов Несебра и Святого Власа поздравить Румена Радио с таким большим событием в его жизни и в жизни Болгарии, мы надеемся.
болгарский народ, видно, праведным был, что Бог им такую страну подарил. И горы, и море, леса, и поля, и солнцем обильно согрета земля. А чтобы и зноя не знала она, овеяна ветром нежнейшим страна. Любуешься этим, и хочется, чтоб в любви и богатстве жил славный народ. Бог вас не случайно к народу послал, Он в вашем лице предводителя дал. Сегодня ликует болгарский народ, от вас понимание, действия ждет. Наш русский, ваш братский, болгарский народ всегда к вам на помощь, коль надо, придет. С любовью, надеждой, успехов желаю. И вас с президентством тепло поздравляю. Все бегут и бегут по лучам, крутобокой касаясь волны, к заповедным и чудным мирам. Неземные мои корабли к берегам неземных островов, под шатры незнакомых судеб, где живое дыхание слов заменяет и воду, и хлеб. Там любви неизвестен обман, не привычка она, не расчет. Там туман, это только туман, а не лжи ядовитый налет. Все бегут и бегут по лучам, крутобокой касаясь волны, за любовью к далеким мирам. Неземные мои корабли, за любовью к далеким мирам, неземные мои корабли. Можно аплодировать. Сегодня опять у нас новые люди, и я всегда очень рада. Неспешно катит золотая карета, сладко дремлет возничий, он выпустил вожжи из рук. В той карете принцесса хотела объехать полсвета, а давно ли в пути нам ее расспросить не досуг. Кони, как на подбор, удивительно сказочной масти, а за рамкой картины им скорый бесславный конец. И они не спешат, потаенно не чувствуя власти, или просто не знают, где принц волшебный дворец. Четыре, а дорога все та же, и башен не видно дворца. Или жаркие чувства у принца давно постыли, или к свадьбе ему не собрать жемчугов для венца. На картине душистое, спальное, томное лето, а в каретном окне затаилась глубокая день. И не знает принцесса, и мы не узнаем про это, то ли ночь впереди, то ли счастье в загадочный день. Стояла
звуки сада. Шептала чье-то имя про себя. Господь плащом чудесным звездопада ее укрыл жерелье и любя. Здравейте, драги зрители! Вие сте с предаването Феноменът Странджа. Аз съм Георги Николов. Днес нашето предаване е посветено на освобождението на Тракия. 13 март по стар стил или 26 март по нов стил. Наши гости в предаването са народната певица Милка Андреева и народният певец Лазар Налбантов. Здравейте! Здравейте! Голямото предимство, че господин Налбантов е историк. И ще ти кажем по няколко думи за този велик момент. Това е освобождението на Одрин, който по-късно, през 91 година, се обявява за национален празник. Госпожо Андреева, какво е за вас Тракия? Ами, за мен Тракия е освобождението на България и нашите тракийци, които са дошли от Одринска Тракия,
защото моите прадядовци също са от Одринска Тракия. Да. Те оттам са дошли, там са бягали. Да, това е вторият момент на освобождение на български територии. Да, там са ги подгонили, бягали са хората в мъки, в тревоги. Дошли са тук, заселили са и така са продължили живота тук. Тоест, Тракия е една болка и една радост. Радост, да. Радост, да. Че са дошли тук. Да, това пак. Да. Бургас е част от Тракия. Разбира се. Да. Да. Господин Налбантов, за вас какво е Тракия? Ами за мен е моята история, моите корени. Аз от всякъде погледнат съм тракиец по родословно дърво. Дори от едната ми страна са от Мала Азия чак бежанци. Те на следващата 1914 година се установяват тук в българските земи. Но и както вие, господин Николов, казахте, това е освобождението на Одрин, превземането на Одринската крепост е наистина един велик момент не само тук в регионалната ни история, но и в националната, а и в световната история. Защото в превземането на тази битка са използвани много военни тактики, много новости, които наистина са означения за международната, така световната история. Да, и военно дело, международно военно. Да, и остават един траен белег в военната тактика. Тогава за първ път се използва огневия вал, за първ път се използва авиацията. Авиацията. Да, точно така. И всъщност за тракийци Одрин е паметно място. Одринската крепост, Одринския вилейт тогава всъщност е с компактно българско население, с изключително голям елемент на българи, заселени в града, в околностите, Одринско, Лозенградско, там са тяхните изконни територии, те са живеели там, там са създавали семействата си, там са обработвали земята си, добитъка, поминъка, всичко им е било, същността им е била там в източна Тракия. Да, и мой род са и двата, от двете страни са, едните са от Лозенград, а другите са от Бонархисар. Да. И затова наистина освобождението на Одрин е било една голяма радост. Избъдната мечта. Да, избъдната мечта, точно така. Но лошото, доколкото аз знам от историята, че Фердинанд проваля освобождението на почти цяла източна Тракия. След освобождението на Одрин предлагат съпримирие, с което трябва да бъде линията Мидия-Енус, с което България ще бъде днес само на 40-50 км от Константинопол. Ами това е голямата грешка и всъщност националната ни катастрофа. Тогава първата национална катастрофа, защото Фердинанд, той не е нито тракиец, нито българин. Да. И навярно тогава е бил с други амбиции, с други идеи, които се разминавали с народните идеи, нали? Идеята с мечтата на народните маси, на народът. Имаме разминаване в идеи. Да, защото с една от историите, които се разказва, защото тя е от близко време, тя няма 200-300 години, а само 113 години. 105 години се падат, 104. Да, 104. Тогава при Чаталджа спира настъплението, за да си шии дреха за Василевс. Където загиват стотици хиляди българи, за да може той да се уши костюм. Но все пак българската армия показва чудеса от храброст. Разбира се, българският войник винаги е показвал голямо достоинство, голяма саможертва, висок национален дух е показвал в тези битки. Ние наистина, както винаги казваме, че нямаме загубена битка, за съжаление, нямаме спечелена война, но тук ето опира отново въпроса до управляващите, до властта. Народът винаги е милел за своето, за собственото, за изконните територии, за своите събратя, докато управляващи малко гледат по-повърхностно на тези неща. Да. Госпожо Андреева, за съжаление така. Тогава една малка България, която е населението е не повече от 4-5 милиона, колкото е почти и сега, успява да събере 600 000 човека войници. Да. Мислите ли, че днес е възможно да съберат толкова много армия, ако България изпадне в нужда?
Вашето мнение? Ами, ако изпаднем в нужда, може би ще съберем. Според мен. Тоест, искате да кажете, че много от хората, които са навънка, заради обичта си към България, да, ще се върнат. Ще се върнат. Аз така малко мисля. Съм песимист в това отношение. Не вярвам, че толкова много можем да изкараме. Въпреки, че имаме млади и съвестни хора, които наистина милеят за родината, за България, за нейния така просперитет, но те не останаха много такива. След това от голямо значение ето и медии, и управляващи, и образователни институции, доколко така подхранват патриотичното чувство. Ние нямаме вече редовна войска. Не знам, ако нямаме и патриотични така насоченост, така образователност, не знам как ще изкараме 600 хиляди на като видим зора, да, аз мисля, че народа не винаги е обичал. Да, тоест, като видим зора, ще излезем. Гена ще си окаже влияние. Дано, но това сте трябва да са младите хора. Те, за съжаление, в страната ни тук останаха много малко. Не съм на също мнение, но няма никакво значение. Това е друг въпрос. Значи, в случая, заради победата на Тодрин, нека да чуем по една ваша песен. Госпожо Андреева, първо с вас да чуем ваша песен. Мама, сяло, гос,
Господин Алонтов, предлагам да чуем и една ваша песен. С удоволствие. Нека да чуем, което да бъде поздрав по случай победата на Тодор. Днес, след 104 години, трябва ли да бъдем благодарни и да празнуваме, госпожо Андрея? А разбира се, че трябва да бъдем благодарни и трябва да празнуваме. Това са велики дати. Това са велики дела. Господин Албантов, и въпросът ми идва днес, когато, както каза господин Андреева, ще трябва да го отбележим, да го отпразнуваме, защото наистина това е знаменателна дата. Смятате ли, че Тракийското дружество ще направи нещо? Ами ще се радвам да направят. За сега не съм видял нито програма, нито афиши в Бургас, какво се прави. Дано да се прави. Това е идеята на тези дружества. Те с тази идея възникват и съществуват. И трябва да възпитават патриотизъм, да припомнят миналото на тракийци, да запазят родовата памет. Ще се радвам да се отбележат. Ние, Бургас е създаден от тракийци. Няма бургаско смейство, което да няма в своята лична така история, родословно дърво, тракийски корен. Просто няма такива в Бургас. Но аз съм притеснен, защото наистина днес е вече 14-ти, а остават само 10 дена до отпразнуването или 12 дена до отпразнуването на този. Да? Никъде не е организиран някакъв концерт да се направи нещо, да се отбележи тази дата. Може би готвят. Ние не сме членове с госпожа Андреева на тракийската организация. Не, че не искаме. Просто, вероятно, не считат за истински тракийци и не допускат. Не, точно така. Изключиха ни и не допускат до тракийската организация, но едно членство не решава този проблем. Да, ти не си ли носиш тракия в сърцето и не си ли чувстваш, че в жилите ти тече тракийска кръв, каквото и членство да ти поставят, няма да се получи. Аз, когато говорите за членство, чух нещо, което не знам дали е вярно, но просто ще го споделя. Знаете ли, че вече само с препоръка
И евентуално, ако се освободи място, чак тогава може да стане член в Тракийското дружество. А от кой препоръка? Нали, това много... сега ново ли? Да, ново е. Ново. Вижте, 90-те години на предното десетилетие, на по-предното и на предния век, а и в началото на новото хилядолетие тракийска организация се оглавяваше от доктор Стамат Апостолов. Да. Един истински тракият, вечна му памет наистина. Той така възроди движението в Бургас и в региона и създаде една наистина, смея да кажа, мощна организация. За съжаление обаче виждаме тотална разруха след така неговото управление. Влезнаха може би хора, които наистина като че ли май не са много тракийци, според мен, моето лично убеждение. Аз съм бил от дете, 10 годишен съм бил, когато съм бил около господин Апостолов и Карамбитрев, господин, вечна му памет е него, който беше на Съюза. Те наистина мирееха за Тракия. И там нямаше, нали, препоръки и такива неща. Там си имаше една голяма книга, която се записваше, когато ставаш член, откъде са ти корените, от кое село. Непрекъснати срещи, беседи се организираха, концерти, така родови чествания, за да се поддържа този дух. То това е идеята на тракийската организация, да поддържа духа. Точно така. И ето, ако на 26-ти няма на основната дата, и както ви казахте, това е вече национален празник в календара на републиката, да. Ние ако и него не отбележим, то тогава има ли смисъл дори от тази организация? Разбира се, че има, нали? Не, защото вие сте абсолютно прав, малко извинявам господин Андреев в случая, но става наистина обидно. От няколко години господин, как му пише името, който е председател? Председателя е господин Тодор Ангелов. Да, точно така, господин Тодор Ангелов. Той се опита да извади от тракийската организация доста хора, които водиха един смислен живот. И наистина имало е противоречие в тракийската организация, което е напълно нормално. Когато се правят повече хора, естествено да има противоречие. Но когато ти... Така се раждат, се изчистват идеите. Разбира се, няма нищо обидно да има различни виждания, да има различни модели, но днес, доколкото аз забелязвам, почти нищо не се прави в тракийската организация. Госпожо Андреева, колко пъти са поканили вас в... Не са макарни, наистина. Ето, госпожа Андреева. Няколко, от 2-3 години. И предстои юбилей, ние преди 6 години всъщност, да. Мисля, че направихме един хубав концерт. Направихме, да. Творчески юбилей на госпожа Андреева. След това вече, аз много не съм ходила, между другото, и мога да кажа. Имах проблеми, така, да. Лични проблеми. Да, да. Да. И заради това не съм ходила. Но не са ваканили? Не са ваканили, да. Истина. Пак, ви сте емблематична, да. Народна певица за Странджа, за Тракия. Да. Аз съм много не го познавам, момчето, този Тодор Ангелов ли беше? Да, да, така. Много нямала съм разправия с него, така. Не го познавам, момчето. Там около него не знам също кой е, дали е старото ръководство или... Или млад, или сега друго ръководство, не знам. Ами той ние не ги знае. Никой не знае. Аз също не съм ходила, защото казах, нали, имах си проблеми и така... Но не съм я канял. Обидно беше, знаете ли кое? Да. На 17 май, преди 3 години, това е денят на геноцид на българският, на българският народ, направиха концерт. Направиха концерт. Да. И съжалявам, че днеска не поставихме, защото познавам го това момче, но съм го забрал името и се надявам наистина да го забравя. Разбирате ли, че той направи в денят на геноцид над България, направи концерт. Как да го разбирам? Вие как ще го разбирате, госпожо Андреева? Не знам защо така е станало. Нямам идея. Господин Авантов, как го тълкувате ви? И как да го тълкуваме? Наистина не е нормално да правиш в такива дни, когато са обявени точно за геноцид, когато трябва да отдадеш почет, уважение. Да. Концерт, но всеки различно разбира. Защото в Бургас, това преди 2007 година или 2008 година, са прие в Бургас 17 май да бъде ден на геноцид над България и над българите. Да. И това да го направиш, това нещо, макар да се замисля. Ами то трябва да питаме в тракийска организация дали съм на мнение, че е извършен геноцид, защото... Според някои там в тракийска организация не са на това мнение.
Мисля, може, че няма така геноцид. За да те изгонят насилствено от дома ти, да убият брат ти или баща ти, да изнасилят сестра ти, майка ти и така нататък, да си оставаш пеленачето в гората, не е ли геноцид? И аз смятам, че е геноцид. Да. И винаги сме работили за това да наистина да се отбеляза тази дата, защото наистина за родолюбието трябва да се пазят такива спомени и да се знаят. Както имаше една много велика мисъл. Помнете, но не отмъщавайте. Не отмъщавайте, точно така. Да. Ние не сме казали, че трябва да се отмъщава, но трябва да се помни, защото утре може отново да се повтори. И същия господин си спомня преди 3 години, 4, когато го приехме за председател, той даде клетва пред 400 човека тогава, защото не ги събираше той, че няма да получава нито един лев. А днес, знаете ли, че той получава огромна заплата? Невъзможно. Еми, много хубаво. Но да не заливаме нашето предаване в такъв хубав ден с тези глупости. И да се върнем. Как трябва да бъде отбелязана тази дата? Трябва ли да има тържества? Трябва ли да има концерти? Как мислите? Ма, разбира се. Това е... Това са, както казах и одеве, велики дати. Трябва да се отбелязват с концерти, с тържества, изобщо. Няма, тук няма какво да се говори за тия неща. Много мероприятия могат да се направят около тази. Изложби, и конкурси. До година се навършват 105 години. Дават ми ли обещания тук, че да се опитаме ние да организираме честването на тези празници. Разбира се. От нас винаги... Да направим един хубав концерт. Каквото може за тракийци, каквото да можем, ние, ще помагаме. Ние сме винаги... Ние сме си тракийци. На разположение. Значи с нашето съдействие ще разговаряме тук с нашето ръководство. Ще се опитаме да съдействаме, после да го излъчим този концерт. Разбира се. Защото наистина трябва да се празнуват тези дати. Ма трябва, наистина трябва. Разбира се. Това са... И по този случай пак искам да ви помоля, защото е хубава датата, пак да чуем по една ваша песен първо, госпожо Андреева. Субтитры сделал DimaTorzok.
За да стане наистина един поздравителен концерт за този хубав ден, господин Налбантов, предлагам да чуем и една ваша песен. Да ви попитам вас, как върви вашата кариера? Какво нови записи да сте правили скоро или нещо ново, което е около вас? Да. Моята кариера продължава с концерти. Предстоят ми нови записи да правя. Да съм жива и здрава. Да, то най-важното е това нещо. Това е най-важното. И смятам, че ще бъдат осъществени. Предстоят ни, чакаме и украинците. Ние знаете, вие знаете, че ние работим с украинци лятото. Дано да се осъществят и тези фестивали, които правим в Сарафово. Те също са интересни. Господин Налбантов, при вас? Ами да, както и при госпожа Андреева, концерти. Наскоро записах за Българско национално радио още една серия песни и ни остава всъщност още няколко песни да довършим, защото предвиждаме диск да издадем нов, защото вече скоро не съм всъщност издавал нов диск. Идеята е да се диска да бъде придружени с партитури, с песните разработени, за да послужат за музикалните училища, за паралелките, които изучават фолклор, така че записваме. Вече 12 песни сме записали с оркестъра на Националното радио. Още 6 остават за диска, който ще излезе до края на тази година. Това е много добре. Дори с наше съдействие. В момента ние помагаме на господин Костадин Михайлов да направи конкурса за Магда Пушкарова, който ще се проведе на 14 май в дома на
Нефтохимика. Нефтохимика. Да. И също така в края на месеца с господин Лазар Новантов участваме в организирането на конкурса за почетния гражданин на Бургас, госпожа Калинка Сгурова. Да. Второто негово издание. Да. Второто негово издание. Нека да кажем няколко думи, господин Лазар Новантов. За конкурса. Не? За конкурса. Ами всъщност, така, благодарение на вас, господин Николов, миналата година се осъществи първия конкурс с песните на Калинка Сгурова. Да, съвместно го правихме. Да, разбира се, но така, вие бяхте двигателя. Ние около вас с каквото можехме помагахме. Калинка Сгурова е народна певица, заедно с Милка Андреева. Те са така от едно поколение на доаените, да го кажем. Заедно са вървяли така творческия път, певици с много записи, с много богат репертуар. Калинка е била част от ансамбла на Българско национално радио. И миналата година, през месец май, се проведе първият конкурс с нейни песни. Явиха се изключително голям брой участници, както индивидуални изпълнители, така и фолклорни формации от цялата страна. Приза мисля, че във Велико Търново отиде при една много талантлива певица, руска Драганова. И тази година предстои второто издание, което ще се направи на датите са вече така, на 30 септември и 1 октомври. Да. Отново в културния дом на Нефтохимика ще бъде. В момента предстои да изработим и да структурираме статута и регламента, да бъде разпратен по институциите и да започват записванията. И вече, защото наближава и край на нашето предаване, искам с по няколко думи да поздравим нашите зрители и накрая да завършим с един дует, ако е възможно. Разбира се. Добре. По няколко думи първо, госпожа Андреева. Ами аз искам да пожелая на всички зрители, нека да бъдат оптимисти за нашето бъдеще, за нашите цели и нека да си празнуваме хубавите дати и хубавите празници, да не ги забравяме, защото това си е наше българско. Абсолютно. Аз с цел и аз да се повторя като госпожа Андреева, но искам да пожелая на вашите зрители първо много здраве, защото когато сме здрави, всичко се постига. На тракийци в Бургас да не униват, да съхраняват своята родова памет, така да бъдат малко по-борбени, да се отзовават на различни срещи, на различни мероприятия. Така ще покажем, че сме силни тракийци и можем да направим нещо за нашето бъдеще. И в самия край, нека да чуем дуета. Ами то всъщност... Ясен месец, химна на Странджа. Разбира се. Това е най-подходящата песен за завършек. Госпожа Андреева, да започне и аз ще се включа. Ясен месец вече изгрява над зелената гора. Ясен месец вече изгрява над зелената гора. Цяла Странджа роб запява песен нова юнашка. Цяла Странджа роб запява песен нова юнашка. През потоци реки Барда нещо върви застава. През потоци реки Барда нещо върви застава. Дали Юда само дива или върла гидия? Дали Юда само дива или върла гидия?
драги зрители, приключи нашето предаване. Поздрав на всички тракийци и Господ да пази България!